Привет на всички! Сега искам да ви представя следващата рецепта, изготвена за вас от продукти им. Както знаете, продукти им се грижат както за вас, за вашето здраве, за вашата красота. Това е един уникален продукт, една уникална рецепта, изготвена как да свалим лошият холестерол. А с радост би го нарекал така. Кажи стоп на високия холестерол, пази сърцето си чисто, съдовете здрави, живота лек и свободен. Всичко ще бъде описано под продукта, много ясно и точно. 2 дни бяха достатъчни, за да чакаме да ферментират билките, след което сме готови да ви покажем готовият продукт. От тази уникална напитка, от този елексир, сутрин, обед и вечер по 50 мг е достатъчно. Обикновено по принцип това, което аз правя, го правя на доза с 2 дози максимум и 2 седмици. Може да проверите сами, след като си направите изследвания и сами да се убедите в този уникален природен елексир, за да свалим лошият холестерол и да пречистим кръвоносните си съдове. Очаквайте ни! Надявам се да съм ви бил полезен. Бъдете здрави и до скоро!